Добре дошли на строителната площадка на бутикова сграда Купкабакум. Ще ви запознаем с свършеното от нашите строители през месец януари. Строителните работи вървят с пълна сила и наближаваме моментът, в който ще бъде завършено. Продължаваме да нанасяме шпакловките по стените, придавайки на интериора изчистен и модерен вид. Монтажът на електрическите и слаботокови инсталации напредва, за да се осигурят всички удобства, от които ще се нуждаете. Монтират се парапетите на балконите, което добавя стил и безопасност на сградата. Отделяме специално внимание на общите части, за да бъдат те уютни и приятни за всички бъдещи обитатели. Озеленяването и благоустрояването на територията също напредва, създавайки едно приятно пространство за разходки и отдих. Следете нашите обновления, за да сте в крак с всичко, което се случва на строителната площадка. Съвсем скоро ще можете да прекрачите прага на новия си дом.